Здравейте, приятели на ММА България. Тук сме с Кирил Пенджуров от VIPRING, който ще ни представи неговия гост, който тренира тук. Здравейте. Денис е един много добър боец. Може да се кажа, че в момента в тежка категория най-добрия в света и това е така от няколко години. Той е многократен световен шампион по Муай Тай, също така многократен европейски шампион. Неговият клуб се казва Патриот от град Минск в Беларус. Изключителен професионалист с проведени повече от 300 двубоя аматьорски, като има може би само 2-3 загуби през цялата си кариера като състезател. Започна много отдавна да се занимава още от дете. Той ми е казал, че първият матч, първото му състезание е провел, когато бил 28 кг. И така до 91, той е човек, който е, така да се каже, топ състезател в момента в света на Майтай. Неговата подготовка започва 3 месеца преди голямо състезание като световното първенство. Първия месец се разчита основно на база подготовка, на силова подготовка, която той е провел в Минск, в тренажерната зала, с работа за сила, с тежести. След това той е тук вече 2 седмици в България, който е тук с нас да тренира, да се готви. Харесва му много тук, казва, че условията са перфектни, има хубави зали, има с кой да тренира, има треньори, има спаринг партньори, добре се чувства тук. Тук той ще остане един месец в България, като в края на седмицата ние ще се присъединим към лагера на Бургас, който се провежда заедно с неговия отбор. Те пристигат от много хора в Бургас, около 20-30 човека. По покана на нашия приятел Николай Рачев, в който се морави в Бургас, това се прави всяка година. И ние сме благодарни, че ни се предоставя възможност да тренираме с тях. И тук той разчита най-вече да съчетае силата с скорост и с технически качества, да направи една перфектна скорост и сила подготовка тук в България, да съчетае изтребливост с скорост и сила, да подобри уменията си технически клинч, който има да се доизчиства. И след това отново се връща в Беларус, където го предстоят единствено и само спаринги като такива са, нали, условията преди при състезание, че той разчита най-много на това да работи с партньор най-близко до бойната обстановка. Там в Беларус, тъй като е условия и на състезатели, той това казва, че там предстоят само спаринги и пак спаринги. А относно световното първенство, с неговата категория той очаква сериозна конкуренция, тъй като това е квалификация за бойните игри, които ще се проведат другата година в Санкт-Петербург на 2013 година. Но изключително тежко и трудно състезание на предстоите. Каза, че има голяма конкуренция, но той е дължен да поддържа своето ниво, да вземе само победа и да съди твоето място като световен шампион, настоящо много години насам. Ще питаме Денис дали намира разлика в подготовката в България и в Беларус, начина на тренировки и какво мисли за момчетата от VIPRING. Я могу сказать, разница есть существенная, есть свои минусы, есть, конечно, свои плюсы. Здесь лучше, чем в Беларуси, потому что здесь режим тренировки, отдых, тренировки, нет отвлечений, там машина, там друзья, телефоны, проблемы какие-то, там вопросы, этого нет. Здесь ты в лагере тренируешься и не спишь, это большой плюс, потому что в Минске, когда тренируешься, этого невозможно без этого, поэтому отвлекаешься. Про бойцов я скажу, знаю тони, весу. Могу выделить весу, знаю, достаточно давно, я его встречал еще несколько лет назад, перспективный парень. Мне больше нравится, есть Тони, молодой парень, я его достаточно недавно увидел, но факт налицо, видно, парень перспективный и у него есть будущее, потому что я как опытный его, я со стороны вижу, что очень хороший боец, и нужно ему еще расти, и будет Значи казва, че за
Разбира се, на двете места има своите плюсове и своите минуси. Подготовката тук много му харесва, най-вече защото има ред и дисциплина и защото подготовката върви така, че като на лагер, нали, само тренираме, почиваме и след това пак тренираме, всичко е подредено, всичко е перфектни условия за него да се подготвя. Това много му харесва и защото той казва, че в Беларус това не може да стане, тъй като там са неговите приятели, там са неговите проблеми, там му е колата, трябва да има неща, с които да се занимават други, които му отвличат внимание това да се подготви добре, нали, и да се концентрира само в подготовката си. А относно за нашите момчета, той каза, че вето познава достатъчно дълго време, може би няколко години се засича на състезания, харесва неговия стил, каза, че е добър боец, но той особено отношение има към Тони и към нашия млад състезател, изключително и двамата сме разговаряли на тази тема. Той мисля, че това е едно момче с голяма перспектива и с бъдеще в бойните спортове. Харесва му как се развива, казва, че резултатът е на лице и че трябва да му се обръща повече внимание, да му се дадат шансове, за да може да расте постоянно в правилното. Следващия ми въпрос към Денис се свързва с световното, след световното по-скоро. Дали очаква някакви професионални изяви на професионалния ринг и какви са му бъдещите планове в тази насока? Честно сказать, это такие планы не стопроцентные. У меня самый главный чемпионат мира. От него мира будет зависеть дальнейший результат моих боев. Но по плану так, что после чемпионата мира у меня планируется серия профессиональных боев. Будет бой в Лас-Вегасе, будет бой в Минске, гран-при будет, будет бой в Голландии. Это планы. Да. И пока я предзаписываю вот эти планы. Но весна да. Будет чемпионат Европы. Да, да. Я понимаю. Значи, той казва, че за него сега, на дадения момент, най-важното нещо е световното първенство, да разчита на добро представяне там, това е най-важното за него, подготовката за това нещо. Разбира се, след като мине световното първенство, има план за провеждане на професионални срещи, има договорка за матч в Лас-Вегас, в Минск има турнир, в който той се участва. И също така в Холандия, това са предложения, които се отправи към него. Нали? Но той каза, че всичко е свързано с неговото представяне на световното първенство. И след световното първенство той ще му да каже конкретно какво му предстои, къде ще участва и дали ще участва. Следващия въпрос към Денис, който ще бъде, е свързан с това какво иска да пожелая на своите треньори, приятели и на всички хора, които се занимават с бойни изкуства. Хочу сказать, что ребятам, тем, которые думают, идти заниматься или не идти, есть такой момент, когда они сомневаются, надо или не надо. Спорт – это красиво, это здорово сейчас, и это здоровье – самое главное. Поэтому тем, кто думает, нужно это или не нужно, нужно по-любому попробовать и понять. Ну, саму эту систему. Сам понятно. Да. Обязательно нужно попробовать, потому что это сейчас это модно спортсмен. Да. А для спортсменов-профессионалов, которые выступают в клетке, в ринге, хочу пожелать только самое главное – меньше травм. Это самое опасное в ринге – это травмы. Все остальное, победы, там это все будет. Главное тренироваться, идти вперед. Самое главное, чтобы было как меньше травм и вообще их не было. Это будет. Хорошо, спасибо. Значит, только показывает, конечно, много хубаво. Ако някой в даден момент има такъв момент, знаете, някой се чуди да се занимава ли с бойни изкуства и да не се занимава, може би родители да му казва, занимай се, той не иска да се занимава, и те казват, не трябва да се занимаваш, той казва, на всяка стена трябва да опита и да види дали това нещо е за него или не е за него, защото това преди всичко е сила, здраве, това му дава нови усещания. А колкото до професионалните бойци, независимо дали са в клетката или на ринга, или където да са на топика, той казва на първо място най-важното за всеки един професионален боец, който това неговия живот е по-малко травми и да няма боките, защото те са най-лошото нещо за един състезател.
и вече всичко друго там, победи, всичко друго ще си дойде, по реда си след упоритите тренировки. Сега ще зададем някакво въпроса към Кирил Пенджуров, който е треньор на VIP-Ring. Как ще протече подготовката на отбора за световното първенство в Санкт-Петербург? Подготовката тя вече тече. Започнахме в началото на месеца. Предвидили сме горе-долу 2 месеца за сериозна подготовка. Като преди това, нали, след като имахме състезание пролетта, там почивахме. Имаше също, работихме свободно силова подготовка, базова подготовка. Състезанието започна преди началото на месеца. Започваме, както всеки път, започваме с разработка на елементите, с работа в клинча, с работа в паринги, с работени комбинации. Ние ще бъдем представени, може би, 10 човека за сега. 10 човека кръпо, да го кажем, в различни категории. Една женска категория, също много трудно, 31 кг. И имаме 2 младежи, които са на под 18 години, които ще участват за първи път. И всичко друго е мъже в топ категориите. Разликата между А и Б клас е само една. В А клас участват топ състезателите. Именно тези професионалисти с титли професионални, с номер 1 или номер 2 или номер 3 в ранглиста за професионалисти. Докато Б клас оставен повече за хора, които се изграждат, които искат да направят нещо в този спорт, но мога да ви кажа, че там е много по-трудни състезанията в този клас, защото всички са млади и надъхани, всички са с умения, млади момчета, които искат да се доказват, и просто там много интересни мачове стават. Там са Марокко, Холандия, въобще интересни мачове на всички категории. И ще видим как ще протече подготовката, трябва да се подготвим много добре. Питам да разкажеш малко повече за световното, коя е организацията, която го прави това състезание. Ами, колко състезатели приблизително се очаква? Световното ще протече от 6 до 13 септември в Санкт-Петербург, Русия. То се организира от Световната интернационална федерация за Muay Thai Motori, IFMA. Това е най-голямата организация в световен план. Организация, която от своя страна е членка на спорта, който пък се явява предолимпийска организация. Нали, тя април месец тази година беше началото на стартира кампания за приемането на Muay Thai за олимпийски спорт, именно инициирана от тази международна организация. Много сериозна организация, с много държави участнички. Така, докато от мейлите, които получавам, нали, от щаба, от управата, понеже вече върви събирането на данни, подготовка, изпращането, кой ще участва, кой няма да участва, събирането на документи и така нататък. Повече от 130 държави участват. Над 1000 състезателни участника. Абсолютно. Всички категории, мъже, жени, младежи и А и Б класа, над 1000 състезателя. Цитират се цифри около 2000 човека, нали, че състезанието с щабовете, с треньори, с доктори, с управата на федерациите. Изключително голямо състезание, трудно ще бъде много, това ние не си правим никакви илюзии за това, че конкуренцията ще е голяма и че ще трябва да се справим с сериозни предизвикателства на това състезание. Затова и така вече сериозно подготвим за това нещо. Добре, благодаря много.